Днес е бъдни вечер. Мисля, че е прекрасното време ние малко да се подсигурим за празниците. Първият празник е бъдни вечер и днес е бъдни вечер, защото е 23-ти. Аз как го празнувам? Разбира се, със семейството ми, с майка ми, баща ми, брат ми и баба ми и дядо ми. И леля ми вече. Аз също така имам два дядовци, така че не е единия. И днес ще го празнувам вечерта. А сега е обяд. Вау! Сега тък му съм решила да слезна долу и да си върна телефона на iGear. И много ми харесва, че отново ще празнувам с тях бъдни вечер. Ако и на вас ви харесва да празнувате бъдни вечер, напишете в коментарите, за да знам какви видеа да снимам. Разбира се, мога да стана още по-известна. Само долу в коментарите напишете. Чао! Чакай! Много обичам Коледа. Чао!